30 септември и вярвате или не, но в Лондон имаме слънце и сме без ръкави и времето е чудесно и чак аз не мога да повярвам. Намираме се, това е Батърси парк, сега ще вляза вътре, защото вътре е любимото ми изложение. Прекрасен парк, невероятно подреден, вътре има тенис кортове, зали и много неща, които може да се правят. Иначе квартала е, сега ще ви покажа, много тих, много приятен, много подреден, много чист и доста скъпичък, разбира се, но всяко нещо си има цена. Така, бързаме да отидем до изложението. По принцип до изложението може да се отиде, аз съм ви разказвала, с шатъла от Sloane Square, който взима хората безплатно от съвсем близо до метростанцията и ги кара точно пред вратата на изложението. Аз лично ползвам варианта през парка, защото ми е по-близо и по-удобно. И съм толкова развълнувана, защото очаквам така при бързата проверка. Видях, че доста от любимите ми щандове са там. Сега ще си взема поканата от... Използвам, че тук се виждат двата комина от Батърси парк. Скоро направих ремонт, скоро, преди 3-4 години. Това е една от последните атракции на Лондон. Ето горе на левия комин има лифт, който като се вдигне горе и имаш една 360 градусова гледка. Хубавото в тази гледка е, че се вижда цялата река, вижда се Воксхол, виждат се много неща. И другото хубаво, което аз много харесвам, е, че всъщност докато лифта стигне до върха, има, ето пак се виждате тук, самите светлини, които са ги направили отвътре, така хубаво са ги разиграли. Все едно, че си в един червен космически кораб и те се сменят. Също искрено препоръчвам. Ето е сградата. Ето го и шатъла, който всъщност тръгва от Sloane Square. Като ориентир всъщност може да ползвате това, че самата сграда се намира на гърба на зоологическата градина. Хайде сега да влезем и да си вземем поканата. Да, ето хората вече са си напазарували даже. Така. Ето ни е поканата. Обикновено е с изложение за текстил. Този път е Tribal Art London и това ще го видим какво е. Поставяме багажа и влизаме. Тук участниците почти винаги са с запазени места, така че да могат да се открият лесно. Така че започвам по традиция с ето този щанд, на който аз адски много харесвам фигурите, които са арт-деко. Няма да говоря много, за да може вие да се наслаждавате, за да може вие да си разглеждате това, което ви е интересно. Ако има някакви въпроси, съм готова да се обадя. На всички щандове нещата са много подбрани. И обикновено традицията е като се продаде нещо и веднага се слага нещо ново. Така че в няколкото дни, които ще съм тук, ще ви показвам и сменените неща, включително. Господи, погледнете го това. Hi, how are you? I'm good, how are you? Thank you. Me too. Yeah, we could pop it in on the way in. Equally, Friday evening we finish at 7. Ето е една от любимите ми фигури. Why don't we say that then? Текстил. Подбран текстил.
Имам няколко такива подобни пана. Трябва да ги покажа на колегите. Това е един щанд с много добра селекция. They're Swedish, they're Sassenberg, they're a match pack. So basically it's about centimeter difference because... Миналата година тук имаше и такива куфари, които бяха много. all the way down to the African market. Може би се повтарям, но наистина селекциите на щандовете са много подбрани. Пазарът е доста труден, да го наречем, защото познавачите са доста, колекционерите не са прекалено много и всъщност дилърите трябва да направят всичко възможно, за да могат да спечелят доверието на клиентите. Както навсякъде, независимо дали става въпрос за 5 лева или за 50 000 лева, но тук е особено изискано. Ето щанда с книгите. Много приятен господин. Тук един щанд, който не обичат да се снима. Аз вече горе-долу им познавам и табиечите, така че ще го подминам много бързо с камерата. Вече са продали нещо и сменят. Този щанд е прословут с красивите мебели като селекция и продължава. Много им се радвам как правят целия щанд в един стил. Със сигурност имат десетки артикули, обаче как хубаво са ги събрали. Изглежда като един цял голям хубав дом. Yeah, there's one here for some kooky reason. Sorry? Okay, that's good. That's what I want to hear. No, it doesn't. Всъщност, такива едни изложения са великолепна възможност човек да научи, да учи. Изложения като това са, за мен специално, е в школа. Великолепна възможност да учиш, защото тук е събрание на едно място толкова много информация, материал, красота, която даже и при съвременното наличие на интернет, ChatGPT и всички там екстри на мрежата, ти всъщност не можеш да ги видиш, защото те не са на едно място. Няма как да знаеш, че това е съществувало, няма как да знаеш каква е горе-долу стойността. И тук, въпреки че цените не са ниски, да го наречем, всъщност ти дават един лек ориентир какъв е пазара, къде е пазара. Аз съм си направила труда да направя в няколко поредни години снимки на определени продукти и в края на изложението ще ви кажа тая година с колко са се повишили цените като процент. Few bits of my furniture on this time. At this time? Yeah. Because she spends on the Swedish record. No.
вечното бяло и синьо. Ето една примерна цена, 320 паунда за всяка една от тези чини. Нали, ако тук ще си позволя малко да се отклоня от темата. Ето, например, тази. Един хубав пример това, ако го пусна в групите и кажа, че струва около 900 лева с транспорта до България и ще ме линчувате. Аз няма да коментирам повече. Явно хората са зажадняли за хубавини, защото има страшно много хора и на мен е малко трудно да лавирам между тях, за да не ми влизат в кадър, защото не е тактично да снимам самите хора, което много ме радва. Имам предвид, че ме радва това, че има голяма посещаемост. На по-предните изложения, даже първия ден беше много спокойно. Сега коридорите са пълни и хората си общуват навсякъде, цари една такава хубава енергия с добра вибрация. Аз лично, освен като училище, ползвам тези изложения да си храня и душицата. Осъзнавайки израза "красотата ще спаси света", всъщност красотата в момента спасява моята душица. Предполагам, че и с вас се случва абсолютно същото, когато държите или виждате такива хубави неща, които са правени да бъдат красиви, да бъдат използвани и да бъдат ползвани дълго време. Нали? Защото в момента принципа на еднодневките е много актуален. Купуваш ефтино, малко, ползваш го няколко месеца и след това го смениш с другото. А тук поколения, години, аз лично предпочитам втория вариант. Is it an old house? The previous owners renovated like 30 years ago, but they've kept it. Бях ви говорила за тези композиции от много картини на едно място в един стил. Продължават да са много актуални като дизайн в домовете, в всякакви идеи. Всъщност, цялата идея е да бъдат един стил, рамкирани, могат да бъдат картини, могат да бъдат снимки, могат да бъдат графики, може да бъде всичко. Със сигурност има и по-нататък, ще ви покажа. Имаше един щанд, който предлагаше само такива композиции, така че ще ги видим и тях. И това продължава да бъде актуално, ако трябва да чекнем актуалните неща. Ето, примерно 6 горе. Ох, че красив хотел. Си го представям до един френски прозорец с книгата и с малката масичка за кафето. Ето тази дама много харесвам с текстилите. Много изискана като присъствие. Това е един щанд, който обичам, който предния път отсъстваше. Даже ви пуснах клипче от предно изложение с него. Само подбрани неща. Come to you. I didn't know that. Two-bedroom, is it? Yeah. And I have experience.
Еди да ви покажа още малко красоти, за които загаднах. Щанда на едни от моите приятели. These deep ones, like fruit, it's so different. That one on the floor. They're quite vicious. They pick them up, they're quite sharp. Like that is my question. We could be to you. It's not safe. Like you're... They're 30 pounds. Yeah. I think that for use, these are very pretty, but I think for use would be better. Flat of that size. Is there okay. So then it's We've got 7. Ето още веднъж са тези пана от картини. Тук даже рамката е рисувана всяка по-отделно. Едни малки за цените. Ето това огледало е абсолютно същото огледало, което Шанел е имала в дома си. Не могат да твърдят, че е точно от нейния дом, но има снимка в вестниците, където го има такова огледало зад нея. Това специално е вземато от хотел. Приказно, приказно. Чакайте, че направо ми се зави свят тук от един щанд и развалих системата на минаване. Връщаме се обратно. Ето ги. Това беше щанда, за който ви говорих, че се е специализирал точно в тези пана от различни картини. Ето и тук.
We probably can split them on 4 and 4. So beautiful. Have you seen Jane, by the way? Sorry? Jane, have you seen her? You have to make a picture. To make a picture because it's the last I have. You know, that match with... Yeah, I know. That's what we do. Go. Yeah, give us a photo. Thank you. Yeah, I've got the I always thought, now I know it right. The Frontera Wood is the nearest village, and then there's a little hamlet called Ustentium as well. I may have you right. Yeah. You're around later. Okay. Това е френския щанд, който винаги се представя много добре. Сега ще мина отпред, за да видите как, когато нещата са в двойка, стоят толкова красиво. Ето, примерно, вазите. Обаче, като погледнем щанда отпред, доста по-видимо. Because they weren't the stuff which I always saw where I bought them. Сега ще ви покажа нещо много интересно. От цял свят, не само италиански. Yeah, okay. Have you spoken to them? So, yeah. Отново разкошен щанд. Разкошен. Ето това имах предвид, като казвам по двойки. Аз, например, харесвам ето този стил. Това е любимият ми стил. Типично арт-деко. По всичките му форми.
шкафът, който искам да имам. А това е кабинетът, който искам да имам. Само си представям как ще си наредя моята си колекция вътре. Идеален като големина, идеален като височина, идеален като дълбочина. 11 000 паунда. Преди малко питах за цената. И примера как повторението всъщност е идеално като хармония. Еднаква форма, различна височина и създават съвсем друго усещане. Well, we're supposed to go back to our bunker. Not amazing, but okay. Ето, всичко е по двойките. Ако мога да си позволя някаква препоръка, тя е, ако има две неща от едно и също нещо, купувайте двойката. При всички случаи е по-ценно, по-елегантно, по-класно. Разбира се, ако можем да си го позволим. Ако не, ползваме това, което имаме, но пак в двойка. Okay, I'm more excited chicken news. Nice, don't worry. Just had a very quick look. I said 190 on water.
Yellow flag. Yeah. How are you? Oh, I can get the whole set and then I can give them as gifts. So if you do want to. So I just asked permission for it. Това беше за днес. Утре продължаваме отново. Аз имам няколко клиента преди обяд, така че след обяд пак ще намина тук. Ако нещо ви е харесало, мога да отида да го снимам допълнително, да разпитам за него, каквито и въпроси да имате. Ако мога да отговоря, ще бъда щастлива. И така, благодаря ви, че сме заедно. Благодаря ви, че натиснахте камбанката. Благодаря ви, че се абонирахте за канала ми. Благодаря ви, че заедно ръшкаме из този необятен свят антиквариат. Приятна вечер!